Българската национална телевизия представя Елена Яковлева, Ирина Рахманова, Наталия Николаева, Карина Андоленко, Анатолий Бели, Карина Разумовска, Антон Феоктистов, Евгений Князев, Антон Макарски и други. В серийния филм Вангелия. Сценаристи Владимир Сотников и Татяна Сотникова. Режисьор Сергей Бурчуков. Оператор Вадим Гомербах. Музика Евгений Кадимски, Сергей и Людмила Морозови. Четвърти епизод. Сърбия, Земун. Дом за слепи, 1929 година. Стой! Ванге! Татко? Ванге, ти ли си? Татко! Ти дойде. И? Какво се случи после? България, Петрич, 1996 година. За това вече ми е тежко да си спомням. Ванге, ти ли си? Здравей. Не можах да те позная. Като госпожица си. Лично ли искаш да ме благословиш? Ванге. Танка умря. Господи, как стана, кога? Преди 2 седмици. Раждаше и край. Дойдох за теб. Децата са сами вкъщи. И 3-те. Защо? Защо 3? Как така? Защо? Васил, Томи и Любка. Преди 2 години се роди, но ти не знаеше. Не знаех. Така. Какво да говорим? Няма да мога да се оправя без теб. Сам няма да успея. Разбра ли? Да, аз разбрах. Ванги! Ванги, не можеш да постъпиш така. Не можеш. Длъжна съм. На кого си длъжна? А нашата любов? Нали имахме мечти? Ще минем и без неговата благословие. Въпросът не е в благословията. Няма да мога, Митко. Какво няма да можеш? Не разбираш ли? Няма да мога да живея в охолство, докато братята и сестра ми загиват. Че ти дори не знаеш за сестра си. За 3 години нито едно писмо не са ти изпратили. Не им е било до мен. Животът им е тежък. Това да не е лек. Не им е било до теб. А когато им потребва слугиня, веднага се сетиха за теб. Митко, престани.
Аз те обичам, Ванге. Защо ме обричаш на нещастие? Митко, престани! Не ми късай душата. Ти моята жива я разказ. Никога вече. Никога. Ванга, моля те да помислиш още веднъж. Вече го обмислих. Как може баща ти да постъпва така с теб? Никога няма да го проумея. Няма друг избор. Ванга, мила, чуй ме. Никой няма право да иска от друг човек да се принесе в жертва. Никой. Може да жертваш своя живот, но не и чуждия. Ти си добра. Чист човек си. Ванга, умолявам те. Не се жертвай заради семейството си. Но ако не искаш да помислиш за себе си, имай жал към Димитър. От мъка се превърна в бледа сянка. За Димитър има кой да се погрижи, а за моите мълчугани няма. Боже, що за селска логика? Аз съм силен, Олга. Подлъгаме чуждата съдба, но не биваше. Боже, как не го усетих по-рано? Чуй ме, Ванга. Чуй ме. Искаш ли аз да поговоря с баща ти? Ще успея да му обясня. Не. Не, наистина. Ще му го кажа така, че да ме разбере. Не! Господи, не мога да проумея как така с лека ръка може да пожертваш чуждия живот. Успокой се, Олга. Такава е била съдбата ми. Нищо не можеш да направиш. Няма да живея заради себе си. Какво да се прави? Ванга, чуй ме, моля те. Може би съдбата съществува. Може би. Но не ни е известна. Човек винаги има избор. Аз вече направих своя избор. Чакай. Вземи го, моля те. Не. Вземи. Не мога. Това е моят подарък за теб. Не ме забравяй. Как мога да те забравя? Аз никога няма да те забравя. Да, знам. Вярвам ти. Ти ми беше много добра приятелка. Чуй ме. Ще бъдеш много щастлива. Аз винаги ще те виждам, където и да отидеш. Аз ще остана твоя добра приятелка. Ето. Вземи, Ванга, вземи ги за спомен. Нека ти напомнят за мен. Да, наистина ми напомнят. Ванга. Хайде, тръгваме. Тръгвай. Хайде, Кранто, хайде. Олга! Аз не бих могла така. Да обичам и всичко да захвърля. Върви си. Добре.
Москва, Федерална служба за сигурност, 96-та година. Сергей Константинович, разкажете ми по-подробно за журналистката, която оставихте при Ванга. Първо, не я оставих аз. Ванга лично помоли тя да остане. И второ, смятам, че вие знаете повече за тази девойка от мен. Да. Направихме справка. Вие ли я изпратихте в командировка в Грозни? Тогава не работеше при нас. И все още не работи. Тя е студентка на стаж. Какво общо има Грозни всъщност? И ние това се питаме. Но не разбираме. Имате ли запис от разговора? Да, записах Ванга на диктофон. Бихме искали да го чуем. Аз също бих желал. Как така? Ами така. Диктофонът не е записал нито дума. Нищо ли не ви отговори? Не, Ванга отговори. Доста дълго разговаряхме. Предадох съдържанието на разговора на Борис Николаевич, но на лентата нищо не се е записало. Такива ми тия работи. Надявам се Алиса Варешкина да има по-голям късмет. Алиса Варешкина. Петрич, 1996 година. Извинете. Да ви помогна ли? Не, няма нужда. О, вие сте руснак? Да, руснак съм. Както виждам и вие сте рускини. Ами да. Искате ли да ви изпратя? Виждам, че носите скъпа камера. Не, няма нужда. Хората тук са дружелюбни. Не говоря за местните, а за тези, които идват. А те са много, защото тук в Петрич живее Ванга. Да, знам. Ще ви изпратя. Добре. Казвам се Алиса. Виталий. Много ми е приятно. Довиждане. Здравейте, бабо Ванге. Може ли да вляза? Сърдите ли ми се? Влизай. Сядай. Вчера те изплаших. Не, моля ви се, не сте. Всъщност, по-скоро се изплаших, че вече няма да ме повикате. Но дойде. Дойдох. Вчера много неща си спомних. Тежко ми е да си спомням за онези години. Тогава щастието ми рухна. Всичко. Бабо Ванге, аз не мога да си представя как е възможно да намериш любовта и да се откажеш завинаги от нея. Тежко е. Тежко е, момичето ми. Много тежко. Струмица, 1928 година. Хайде, иди! Тихо! Любка спи! Василе! Хайде! Познай сега. Кой си дойде? Ванга! Ванга си дойде! Ванга? Василе! Томе! Не я ли позна? Това е нашата Ванга! Къде е ходила? Къде била ходила? Я ела насам. Поздрави сестра си. Ето, виж го. Пораснал ли е? Томе, да, пораснал е. А Васил? Пораснал ли е? Да, вече е голям. Прибра се. Толкова. Да. Почини си от пътя и... Татко, къде отиваш? Хванах се като овчар при Гьоре Бачев.
Почакай, моля те, ще ти изпратя. Няма нужда. Васил всичко ще ти покаже. Василе! Какво? Покажи всичко на сестра си. Добре. Идвам с теб. Няма нужда. Сега ти си стопанката. Няма нужда. Веднага се връщам. Но, ако имахте шанса да изживеете живота си отново, как бихте го изживели? По същия начин това е съдба. Как така съдба? Чакайте, но... Съдба. Ами любовта? Любовта и съдбата са различни неща. Хората често ги бъркат. Бъркат едното с другото. Затова искат да променят всичко. Всичко. Но друго яче не става ли? Става. Когато любовта се окаже и съдба. Ето това е щастието. Дай ми хляб. Няма хляб, изядохме го. Не се тревожете. Татко скоро ще си дойде. Ще донесе пари и ще купим брашно. Ще ви спека много, много хляб. Но да е черен. Така. Стига. Хайде, лягайте си, докато аз измия паниците. Защо ги миеш? Как така, защо? За да са чисти? Тази вече е чиста, аз я облизах. Можеше да ядем и от мръсни. Така ли? Щеше да има още малко ядене. Ако ядете от мръсни паници в устата ви, ще се завъдят дяволи. Наричат се микроби. Ще си танцуват из устите ви. Ох! Ванге, ще ти помогна да измиеш паниците. Отивайте да лягате. И аз няма да се бавя. Хайде, Томе. Любке, Ванга след малко ще дойде и ще ни разкаже приказка. И тогава принцът отвел любимата си принцеса далече, далече отвъд сините планини. И заживели двамата дълго и щастливо. Няма принцове. Има. Има. Заспивайте. Ванге! Ванге! Събуди се! Събуди се, Ванге! Василе! Василе! Василе, ставай! Ставай! Ставай, събуди Томе! Ванге, Бързо, Василе! Защо ме събуди? Изнесете багажа. Бързо! Ставай! Ставай, детенце! Томе, ставай! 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 Ставай, ти казвам! Не искам. Изнесете каквото може. Ванги, какво става да не откачи? По-бързо! Излизайте всички! По-бързо де! Бързо! Томе, помогни ми! Излизайте! Спокойно, спокойно! Томе, ставай вече, де! Идвам. Василе, хайде де! По-бързо! Нищо, нищо. Не плачете. Нали сме живи? Живи сме. Не дей, не дей.
Да знаеш как са моите. Не знам, Панде. Нали виждаш какво става? Мъка. Голяма мъка. Млъкни! Останахме без къща. Ако не беше Ванга и ние нямаше да сме живи. Да ти помогна ли? Не, няма за какво да ми помагаш. Ванге, как разбра, че ще има земетресение? Събуди ни по-рано, преди да разтресе. Не знам, Василе, не знам. Усетих го. Но как? Още ти е рано да ти обяснявам. Вземи, Ванге, пинете си млекце. Благодаря ти. Василе, вземи млякото. Вземи, Василе. Моята крава усети земетресението. Като полудя, събори вратата на обора и хукна на двора. Голям страх. И нашата Ванга го усети. Тате! Живи сте. Всички ли сте живи? Всички! Тате, Ванге. тате, ти си жив. Да, жив съм. Жив съм. Любки, слава Богу. Ох, слава на Бога. Че какво щях да правя иначе? Там, където се намирах аз. Над пасището е само небето, а тук голяма мъка. Какво става? Така каза. Усетих нещо? Ама какво? И аз не знам. Как така го е усетила? Че то стана за минутка. Слава Богу, който го е усетил в просъница, е успял да се измъкне. Човек не може да усеща земетресенията. Вижда е крава или куче. Не ми се говори. Жалко за Панде. Не стига, че е вдовец. Последен бедняк. Ами и дъщеря му е такава. Все едно не е човек. По колко са? По 35. Ванге, да донеса ли съндъка? Ванге, всичко ще се оправи. Да. Донеси съндък и вещите, които останаха. Върви. Трябва да живея. Трябва да живея. Давай. Така. Да, още една. Панде! Какво става? Панде! Лидия. Здравей. Какво има? Панде! Исках да ти кажа... Панде... Казвай, де. Исках да ти кажа... Какво да е? Казвай. Какво си мънкаш под носа? Твоята Ванга. Е? Знаеш ли, че е предусетила земетресението? Знаеш ли, Панде? Знам и какво от това. Как, какво? Трябва да й се прочете в църква. Много е странна. Стига вече. Не дрънкай празни приказки, върви. Върви си по пътя. Странна била. Ти си странна. Странна, не странна, ама... Ми спаси децата. Върви си. С теб не може да се говори, Панде. Ами не може. Правиш глупости. Само ми досаждат разни хора. Ванге! Ти... Лидия, защо идва тате? Какво? От мен ли се оплаква? Не. Василе, Какво? иди и донеси още глина. Ей сега. Тате, не я слушай. Аз наистина усетих земетресението. Имах видение. Снежана ми се яви на сън и ме предупреди. Не знам. Добре.
Не съм го била видяла. Снежана. Полей ми да си измия ръцете. Ела. Внимателно. Поливай. Така. Така. Да си приказват. Глупости. Браво на теб. Нали спаси децата? Браво. Стига, стига. Върви. Много сте смела. Аз не бих могла така. Ами, никой не знае предварително. Ще може ли или не? Никой. Лело Ванге, Кирсан дойде. Кирсан Илюмжинов. Да влезе. Сега. Ти остани. Заповядайте. Дойде. Дойде. Здравейте. Здравейте. Сядай. Здравейте. Сядай. Не се бой от нея, няма лошо да ти донесе. Как си със здравето, а? Благодаря, бабо Ванге. Всичко е наред. Домъчна ми за теб. Как се чувстваш, като седиш на два стола? Удобно ми е. Удобно е. Баба Ванга ми предсказа, че ще стана не само президент на Калмикия, но и президент на Федерацията по шахмат. За шахмата не съм казвала. Не съм ти казвала. Но знаеше. Пи. Не се мъчи така. Ти откъде знаеш? Откъде? Вече не се изненадвам. Забравих, че всичко виждаш. Обичам го. Дойдох да се посъветвам с теб. Знам. Трябва да решим един труден въпрос. Знам, дай ми картата на страната. И това знаеш. Ето, това е Република Калмикия. Чудим се къде да построим нефтен завод. Тук ще строиш. В Улан-Хол? Ето тук. Че там е полупустиня. Тук строиш, ще намериш нефт. Тук. И тръгвай, че бързаш. Да, за Швейцария, за преговори. Тръгвай. Не ме забравяй. Благодаря. Благодаря ти, че дойде. Аз ти благодаря. Довиждане. Браво. Довиждане. Леко ми е с него. Хубаво ми е. Бабо Ванге, защо при вас идват толкова много хора от Русия? Връзката между България и Русия е много силна. Аз не съм мислила за това. Кой откъде е? Включвай го твоето чудо. Продължавам. Слушай. Готово? Включи ли го? Ванге, защо седиш толкова много цветя? За да е красиво. Но ти така или иначе не виждаш тази красота. Виждам я, Любке, виждам я. Тате с братята ни, като си дойдат, ще погледнат цветята ни и ще се зарадват. Тата няма да се зарадва, на него му е все едно. Ванге, разкажи ми за Олга, за обичта и към цветята. Нямам време за това. И без това вече наседихме всички цветя. Разкажи ми. Добре, донеси ми ръкоделието и полата, която трябва да се закърпи. Добре, и сега. Ето, донесох ги. Олга много обича цветята.
Сигурно и сега също ги съди. Сърбия, Земун. Дом за слепи 1931 година. Добър ден. Кой е този? Някакъв началник. Здравейте. Здравейте. Вие от възпитателките ли сте? Да. И с какво точно се занимавате в работно време? Съдя цветя, Защо? за да е красиво. Това е работа на градинаря. А и възпитаниците ви без това няма да го видят. Следователно, пилеете работно време за собствено удоволствие. Защо си позволявате да ми правите забележки? Аз съм новият ви директор. Какво? Пак ще се видим. Госпожо Стоянова, Да, Олга. Да. Възрастта не прощава. но ние мислихме... До последния момент не можех да се реша да ви кажа. Госпожо Стоянова, нямам представа как ще се справим без вас. На теб ще ти е много трудно. Но ще се справиш. Ти си силна, Олга. Аз... Отиди в салона. Сега ще дойда да се сбогуваме. Но... Върви, Олга. Здравей, Панде! Здравей, Ванге! Здравей, Бойко. Всички са пременили за църквата, а ние няма с какво. Бог не вижда това. Той гледа в душата и се радва на всички. В неделя всички ли ходят на църква? Всички. И твоята Олга ли? Разбира се. Не разбирам. Защо не можеш да дойдеш с нас? Неприлично е. Длъжен си да бъдеш нас в църквата. Скъпа, ако знаеш и какъв хаос е тук. Документите са пълна каша. За това си има работни дни. Тогава имам други задължения. С документите ще трябва да се оправям през почивните дни. Тръгвай. Момичета. Довиждане! До скоро, татко. Госпожо Василцова, ако обичате. Добро утро, господин Гачев. Слушам ви. Къде отивате? На църква. А възпитаниците ви? Днес имам почивен ден. Елате при мен. Защо? Трябва да ви попитам нещо важно. Всички важни въпроси може да ми зададете в кабинета си в работно време. Или е спешно? Спешно е. А и тези въпроси предпочитам да задавам или у дома, или във вашата стая. Докато жена ми я няма. Няма къде да избягаш. Свърши. Днес бяха много хубаво. Да. Панде Сурчев, Да. изчакай малко. Трябва да говоря с теб. Да. Тук ли да те почакаме? Искам да поговоря с баща ви на Съмме. Деца, изчакайте ме.
Чакай, Ванге. Не, сега ще ви настигне. Какво е станало? Още нищо не е станало, но ще стане, ако не вземем мерки. Панде, казаха ми, че отец Никодим, покойният отец Никодим, те е смятал за добър християнин. А вие за лош ли ме мислите? Панде, забравяш, че Господ изисква от добрия християнин да се грижи за децата си. Разбирам. Кога да се грижа за тях? Постоянно съм на полето. Но, слава Богу, най-голямата дъщеря се грижи за тях. Всичко прави за тях. А в църквата? И на църква ходим редовно. За да си добър християнин не стига само да ходиш в Божия храм. А какво още? Трябва да изгониш злото и скверното от душата си. И от детските души, които Господ ти е поверил. Че какво зло има в детските души? Голямата ти дъщеря вече не е дете. Голямата Ванга ли? Да, Вангелия. Душата й е на прага на гибелта. Я стига. Вангелия и Муха няма да обиди. Не се преструвай, Панде. Муха може и да не обиди. Но дъщеря ти е хваната в мрежите на дявола. Не се прави, че не го забелязваш. Не го виждам. Ето, честен кръст. Не виждам. Не виждам. Така ли? Да. А това, че е предусетила земетресението, и това ли не си разбрал? Как мислиш, кой е прошепнал, че земята ще се разтресе? Не знам. Може ангел Божи да е бил, знам ли? Не знаеш ли, че самият Сатана може да приема облика на ангела и да слезе тук, за да донесе омраза и разорение? Не. Или искаш дъщеря ти да стане слуга на дявола? Какво? Слуга на дявола? Какви ги приказвате? Как така? Душата й е чиста. Ето, питайте когото решите. Никой няма да каже лоша дума за нея. Така ли мислиш? Да, никой. Никой казваш. Не, Панде, дълбоко грешиш. Мнозина идват и казват, че дъщеря ти се е свързала с дявола. В Светото писание е казано, гадателките, да не ги оставяме живи. Какво? Срам нямате ли да говорите така, че? Как ви се обърна езика? Сляпа е, да бяхте я пожалили, а вие. С помия я заливате. Трябва да се засрамите, отче. Панде, помисли си. Няма какво повече да говорим. Трябва да прогоним беса от дъщеря ти. Хайде, деца. Какво ти каза, тати? Нищо. Сърдит си, усещам го. Усещала била, усещала. Изби си го от главата. Усещала. Изби си го. Усещала. Ако имах пари, щях да даря на храма и никой нямаше да посмее и думичка да обели. Нито дума. Никой. Да вървим. Да вървим, деца. Хайде. Внимавайте. Люке, дай ръка. Тук съм, тате. Томе, хвани се. Господи, помогни ми. Нямам друга опора, освен теб. Ти си единствената ми защита. Защити ме, Господи. В името на Отца и Сина и Светия Дух, в името на Отца и Сина и Светия Дух, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Виж, Божено, такава ли искаше? Точно такава. Как позна Ванги? Познах. Много ти благодаря. Донесла съм ти яйца. Благодаря. Вземи любки. Петке, я погледни. Оплетох ги по-различно, не както искаше, но ги вземи, тези са по-хубави. Наистина, благодаря ти, Ванге. Виждащите не могат да ги оплетат така. Ето, донесох ти масло. Благодаря. Ето, вземи. Остана още прежда. Оплети нещо за себе си или за децата. Благодаря. Ванге, аз не искам да ми плетеш. Аз донесох ти един сукман. Ще ти стане. Сестра ти.
Е умряла. Да. Кой ти каза? Тя никога не е живяла в селото. Вчера се върнах от погребението. Не се бой, беше добра жена. Да. Ванги, вземи дрехата. Вземи я. Благодаря. Благодаря. Ще тръгваме ли? Ванге, тръгваме си. Благодаря ви. Довиждане. Благодаря ти, Ванги. Любке, вземи. Отнеси ги вкъщи. Ей сега. Олга. Ванга е много сръчна в ръцете. Внимавайте. Олга. Ванга! Дойде. Много се радвам, че дойде, Олга. Постоянно мисля за теб. Прости ми, че не дойдох по-рано. Наистина нямах възможност. Как си? Как живя през тези години? Всякак. Отначало ми беше много тежко да си спомням това, което изгубих. Дори си мислех, че по-добре да не съм жива. Ванга. Но вече всичко се нареди. Ванга, струва ми се, че животът ти тук не е лесен. Искаш да кажеш беден? Не, моля те. Беден е, да. Знаеш ли, Олга, отначало постоянно си мислех, трябва още малко да почакам, да се смиря, да потърпя. И смири ли се? После ми стана безразлично. Дали съм бедна или богата. Ще ти призная, че когато те видях тук, се ужасих. Братята ти, сестричката ти, те са много добри. Личи си колко те обичат. Но животът тук ми се струва безпросветен. Знаеш ли, усещам, че в живота ми скоро ще настъпят промени. Да не се каниш да заминеш. Не, не такива. У мен всичко ще се промени. Всичко ще стане някак друго. Ново. Още не знам какво, но така го усещам. Олга, ти само за мен говориш, но и ти носиш в сърцето си голяма печал. Не, няма такова нещо. Заради любов ли? Не, никого не обичам. Значи страдаш заради човек, когото не обичаш. Не бива да си с този човек, Олга. И той не те обича. Това е зъл човек. Да, зъл. Промени живота си, Олга. Не се бой от нищо. Ванга, откъде знаеш всичко това? Ванга знае всичко, всичко. Утре ще видиш. Защо утре? Утре е празник, Лазаров ден е. Нали е красиво? Много. Прилича на такъв обред. Че то си е обред. Ако момата пусне венеца си в ръката на Лазаров ден, ще сънува любимия си. На сън ще дойде при нея по моста. Така. Виж, много е красиво. На сън никого не си видяла, Петки. Да, Ванги.
И венец плетох, пуснах го в ръката, а никой не ми се яви на сън. Нищо, почакай малко. Твоят годеник по-късно ще дойде. Че до кога да чакам? Още 2 години. Наистина ли? Да, наистина. Ванге, а аз кога ще се омъжа? А ти, Милано, няма да се омъжиш. Как така, Ванге? Мъжът ти ще дойде да живее при теб. Милан от Нови Сад. Ти го сънува тази нощ. Ох, него. Откъде знаеш? Знам. Видяла си го с бродирана риза в изписана каруца. За подарък ти е донесъл син плат за пола. Да, Ванге, плътът беше син. Ето, той ще ти стане мъж. Много ти благодаря. Благодаря, Ванге. Благодаря. Отивай. И какво стана? Казвайте. Милано, виж. Я покажи, Любке. Ванга, ти и чуждите съни ще ли виждаш? Да, мога. Вече мога. Знаеш ли кога започна всичко? Когато се върнах у дома. Тогава всяка нощ сънувах Димитър, като наживо. А е странно, защото никога не съм го виждала с очите си. Може би това е твоето усещане за него. Не, това беше той. Косите му са тъмни, очите светли, има скули и бенка на брадичката. Ето тук. Човек не може да издържи такова нещо. Защо? Може. Не виждам тези неща постоянно. Просто когато някой човек идва при мен, идва целият. И сънищата му. А защо? За какво? Още не знам, Олга. Може би после ще разбера. Как мислиш, а? И аз не знам. Не мога да го проумея. Да, и аз. Не мога да го проумея. Да. Как така сънищата идват заедно с човека? Те говорят ли или... Отначало беше така. Сънувах сън. И този сън се сбъдваше. После всичко се промени. Всичко. После започнали сте да виждате мъртвите, така ли? Нали ми разказахте, че когато идва някой човек, с него идват и починалите му роднини. Вие ги виждате и чувате. Не ги виждам и не ги чувам. Там е работата, че ми ги показват. Кой ви ги показва? Малките сили. Сигурно е много трудно. Не. Когато са малките сили, не е трудно. Но когато дойдат големите сили, тогава става тежко. Тогава всичко ме боли. Ето тук ме натиска. Гледахте епизод от серийния филм «Вангелия». Обработен от екип на продуцентски център Външна телевизионна продукция 2014 година. Преводач Тония Микова. Редактор Елисавета Каменова. Тон режисьор Елеонора Карагьозова. Режисьор на дублажа Елена Русалиева. Ролите озвучиха артистите Венета Зюмбюлева, Татяна Захова, Елисавета Господинова, Христо Узунов, Красимир Коцопаров, Силви Стойцов.